както направих клипа за тренировъчния сплит и протеиновия синтез, постоянно ми се задава въпроса какъв е моят тренировъчен сплит. Аз съм постнал снимка във Facebook страницата, но сега реших да направя клип на тази тема. Моят тренировъчен сплит е 5 дни в седмицата. Разреден е горна и долна част, почивка, горна и долна част, изоставащи части и почивка. И повтарям. Този сплит е взаимстван от канала 3D Muscle Journey от YouTube и по-специално клипа на Алберто Нинес. Да, изглежда доста фрапиращ, доста страшен, обаче въобще не е така. Той е около 77 кг, просто релефа прави чудеса. И аз лятото, когато бях релефен, когато се съблека е страшно, обаче когато се съблека дрехи, не мога да се искам ресто. И ето го и моят сплит. Както вече казах, той е взаимстван от канала на 3D Muscle Journey и по-точно от Алберто Нинес. Всъщност аз съм направил малко подобрения, които смятам, че ще са по-полезни за мен. Ако ви искате да видите оригиналния сплит на Алберто, ще оставя линк долу в описанието за неговия клип. Започваме с горна част саркоплазмена хипертрофия. Започвам с горна лежанка с дъмбели от 4 до 6 повторения, от 4 до 6 серии, от 8 до 12 повторения. След това продължаваме с хоризонтално гребане от 3 до 4 серии, от 8 до 12 повторения. След това е OHP прес, това е overhead прес. Или по друг начин казвам, това е военна преса, това е упражнение за рамо. След това продължаваме с chest supported хоризонтално гребане. Какво ще рече chest support? Ами, т.е. това гребане тук го правя с помощ. В смисъл трябва да съм подпрян някъде. Примерно може да е мечка, която гърти да са ми подпрели на лежанката. Или примерно гребане с дъмбели. Аз тук правя гребане с дъмбели. Целта на това chest supported гребане е да не се натоварва кръста. Защото на другия ден имам мъртва тяга. И искам кръста ми да е свеж за този ден. След това продължавам с flies или пък лицеви опори или кросовър, нещо за напомпване от 3 до 4 серии, от 8 до 15 повторения. И след това правя нещо за трицепс и нещо за бицепс. Тук съм написал от 3 до 4 серии, но по-скоро винаги правя по 3 серии, много рядко правя по 4 серии за ръце, тъй като нямам проблем с ръцете, те даже са ви прекалено големи за тялото, според мен. И тук целта отново е напомпване от 12 до 15 повторения. И приключваме с горна част. След това следва долна част. 5-3-1 метода на Джим Уендлер. И плюс саркоплазма. Тоест тук вдигам тежко и след това леко се напомпвам. Та започвам с мъртва тяга по 5-3-1 метода. В другия ми канал може да видите как клякам по 5-3-1 метода. След мъртвата тяга продължавам с клек хай бар. Тоест аз правя клек хай бар и лоу бар. И този ден ми е хай бар. Това ще рече, че поставям лоста по-високо на гърба, т.е. точно върху трапеца. Правя този клек хай бар. Всъщност предния път правих преден клек. И тук целта е малко повече да се напомпаш, от 8 до 10 повторения. След това правя прасец от 4 до 6, 4 до 6 серии, 6 до 10 повторения. Тук на прасеца слагам по-тежки килограми, защото според мен прасеца расте с по-тежки килограми. Аз така или че го напрягам, когато вървя с леки килограми. Затова трябва да, според мен и според Алберто, прасеца трябва да се прави с по-тежки килограми и по-малко повторения. След това български клек, 3 до 4 серии, 8-12 повторения, задно бедро също и отново завършвам с прасец, тъй като прасеца ми е една изоставаща част и наблягам доста на прасец. Всъщност тук съм сложил прасец по средата на тренировката, за да може да си починат краката, да си почине квадрицепса и задното бедро и след това да продължава малко по-свеж за българския клек. И след горната и долна част следва почивка. Тоест тук имаме горна част с леко,
После имаме долна част с тежко, почиваме и продължаваме нататък. Ето я и втората част от моя сплит. Тук започвам отново с горна част, т.е. след почивката започвам отново с горна част, обаче този път имам горна част за сила, т.е. тук дигам по-тежко. Започвам с хоризонтална лежанка по 5-3-1 метода отново, като тази лежанка е сравнително тежка. Пак казвам, може да видите в другия ми канал как клякам по метода на 5-3-1. След това продължавам с хоризонтално гребане. Тук отново може да правите, примерно, аз тук правя по-скоро гребане с дъмбел, защото тук зависи, ако усещам кръста си не е достатъчно отпочинал, то правя гребане с дъмбел. Ако го усещам отпочинал, правя гребане с штанга. След това правя отново OHP, но този път е с дъмбели. На предната горна част правя OHP с лост, тук ги правя с дъмбели. След това продължавам с набирания. Набиранията ми тук са с тежест и по-скоро тази горна част е по-скоро насочена към силовата част, както виждате повечето ми повторения са от 6 до 10, от 5 до 8. След това продължавам с трицепсово разгъване и бицепсово сгъване. И тук вече се напомпвам. Като цяло на тази горна част наблягам на напомпване само на трицепс и бицепс. Тук по-скоро повечето ми упражнения са за сила. И преминавам на долна част. Тук е долна част тежко. Тук имам тежък клек. Като цяло програмата ми, не знам дали забелязахте, има три основни компонента. Лежанка, клек и мъртва тяга. На тези упражнения вдигам колкото се може по-тежко, а на другите упражнения лека по лека започвам да увеличавам повторенията с цел напомпване. Тук продължавам с клек. Този клек тук е low bar. Както казах, на предната долна част правя клек high bar, а тук е low bar. Тоест поставям лоста не върху трапеца, а между трапеца и задното рамо. Това може да го видите в другия ми канал как клякам. Така, след клек римска тяга. Всъщност тук понякога правя римска тяга, понякога правя напади с смит или напади с лост. Зависи как се чувствам. Ако усещам кръста си много изморен, то не правя римска тяга, правя нещо, което ми щади кръста. След това отново правя прасец, за да се починат бедрата. И продължавам с лек преса, на която правя 3 до 4 серии, 8 до 12 повторения, отново целя леко напомпване. След това отново прасец, да се починат отново бедрата. И правя разгъване и сгъване. Оф, то с Фейсбук. Правя тук разгъване за квадрицепс и сгъване за задно бедро. Тук повторението са от 12 до 15 и целта е напомпване, т.е. саркоплазмена хипертрофия. Т.е. тук комбинирам сила плюс хипертрофия. И следващия ден е изоставащи части, горна част, тъй като според мен ми изостават главно гърдите. Наблягам повече на тях. Тук правя... тук не е нищо тежко, защото трябва все пак, нали, да се оставя малко време за възстановяване. В смисъл, не правя много серии, не правя много повторения. Та започвам с чест прес, ако има такава машина в залата, или с наклонена лежанка. Две серии от 4 до 6 повторения, тук е малко по-тежко. И след това правя нещо за напомпване, кофички или пък decline dumbbell press, т.е. наклонена лежанка с дъмбели за гърди. В смисъл наклонена обаче с наобратен наклон, а не горна, а долна лежанка. И след това правя напомпване за странично рамо, задно рамо, трапец, защото ми е доста изоставаща част, и врат. И да, стига сте ми писали с този врат.
правя врат. Знам, че ми е изоставаща част. Всеки има изоставащи части. Не е нужно под всеки клип да ми казват един брато, прави врат, прави врат. И вие правите ръце три пъти седмично, обаче си още са ви бъркалка за кафе. Ама нищо не съм ви казал по този въпрос, така че стига сте им писали прави врат, прави врат. Правя и врат, и трапец, защото съм изоставащи части. Знам, че съм изоставащи части, наблягам върху тях, така че не е нужно под всеки клип да ми казвате прави трапец и врат. Има една друга подробност, че сте свикнали да гледате хора, които взимат стероиди, и в трапеца, не знам дали знаете, обаче има най-много андрогенни рецептори, и първото нещо, което започва да расте, когато взимате стероиди, в повече случаи е трапеца и рамото. Така че като цяло, малко представата ви за това как трябва да изглежда един трапец и един врат е малко изкривена, но както и да е. На мен, и като добавиш, нали, това, че на мен ми е изоставаща част, и всичките само това забелязвате, че ми бил малък врат. Както и да е. И искам да кажа, че този сплит е по-скоро за напред, нали, така че ако сте начинаещи, не правете този сплит. Или ако правите този сплит, то намалете сериите. Тоест не правете от 3 до 4 серии, ами правете примерно от 2 до 3. Повторенията може да ги правите с малко по-леки килограми, по-скоро за напомпване. И всъщност този сплит е доста солиден, така че може да махнете изоставащи части и да не ги правите. Дори без да правите изоставащи части, този сплит е доста голям, има доста голям обем. И ако не сте гледали клипа за тренировачен сплит и протеинов синтез, то този клип няма да го разберете един вид. В смисъл, няма да разберете защо програмата ми е точно така структурирана. Затова, ако не сте гледали предният клип за протеинов синтез, по-скоро вижте първо него и след това се върнете отново на този клип и тогава ще разберете защо програмата ми е структурирана така, а не както традиционно гърди, гръб, рамо, крака, евентуално. И ръце. И това е за сега от мен. Надявам се този клип да ви е харесал и да ви е бил полезен, да извлечете някои ползи от този сплит и да ги добавите във вашия сплит. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, харесайте страниците ми във Facebook. И това е за сега от мен. До скоро!